Ориентирането в природния свят за малките деца цели въвеждане на детето в предметната и социална среда, чрез подходящи за възрастта му форми на активност, ориентиране в общочовешките ценности, които имат и ще имат личностен смисъл в живота му. Празниците, които педагозите провеждат с децата, са форма за запознаване и обобщаване на знанията за природни обекти и явления. Въвеждат детето в света на достъпни взаимовръзки между човека и природата. Децата от група приятели при Обединено детско заведение Невен в град Елхово са старши учители Мария Тончева, Стояна Демирева и Вълка Ангелова, старши учител по музика, подготвиха есенно шоу за изпращане на есента. Днес мълчуганите от групата поканиха децата от останалите групи и чрез иновативни методи, пригодени за осигуряване потребността на всяко дете да открива и съпреживява, те демонстрираха познания и умения за сезона есен. В ателиетата на художници, билкари, готвачи и приложни дейности, децата с много интерес активно работиха и се забавляваха. Феята на есента чрез вълшебна пръчица активизираше тяхната артистична, музикална и игрова дейност. Децата изпяха много есенни песни, рецитираха стихове, играха танци. Празникът завърши с хоро и веселие. За всички групи ателие билкари приготви чай и ги почерпи. Така децата от Обединено детско заведение Невен изпратиха есента.